И какво става, хора? Днес искам да ви кажа, че почвам нова поредица да разгледаме. Тази поредица ще разглеждаме различни... Те се разбира по заглавието. Ще разглеждаме различни игри. Ви кажете какви игри искате. Аз мисля да започва с FIFA World. И по-нататък ви изберете. Тук имам доста игри. Имам в D и тук имам доста игри също. Ще избера някоя от всичките и ще направя един епизод. Ако ви искате някоя игра по избор, може да кажете. Няма да имам проблем на която и да е игра. И ако искате такава серия, харесайте, много ще ми помогнете, защото ако събера доста лайкови на първи епизод, на нулев, аз той ще го правя за нулев епизод, защото горе-долу нищо няма в него, само въпрос. И надявам се поредицата да ви хареса. Ако искате да гледате епизода на лигата, ще има анотация някъде на екрана, да кликнете и да го гледате. Ако искате да гледате плейлиста с Kingdom Hearts, също ще има. И надявам се да ви е харесало. Чао!